Днес ще ви заведем на кратка разходка в китното старопланинско градче Елена, намиращо се в централна северна България, недалеч от Велико Търново и известно с богатото си културно-историческо наследство. Един от най-забележителните символи на града е Даскалоливницата, първото светско училище у нас. Именно там се провеждаше 9-то издание на Европейските дни на художествените занаяти. Събитието събира занаятчии от цялата страна, които представят традиционни български изкуства и умения, живо наследство, което продължава да вдъхновява. Тук времето сякаш е спряло. Скълдаръмените улички, старинните къщи и духа на Възрождението, който витае из целия град. Ако решите да останете тук за повече от ден, Елена ще ви изненада с уютни места за настаняване, където ще усетите истинското българско гостоприемство. Хотел Панорама е едно от тези кътчета с чудесна гледка към балканските филмове, тиха и спокойна атмосфера и топло отношение, което кара всеки гост да се чувства като при дома си. По пътя към вкъщи се отбихме да разгледаме и едно от природните чудеса в района – удивителният Хотнишки водопад. Намира се край село Хотница на около 15 км от Велико Търново и е едно от най-живописните кътчета в региона. Водопадът е известен още като Каябонар и се спуска от величествените 30 метра, образувайки малко езеро с кристално чиста вода. Мястото е не само чудесно за разходка и почивка сред природата, но и предлага екопътека, която се вие около реката и разкрива спиращи дъха гледки. Благодарим, че отново бяхте с канала Fly with Dodo Rider. До скоро!